Здравейте, аз съм Деян Георгиев от четвъртия клас. Сега ще ви кажа защо да прочетете книгата «Изчезналият герой». И защо точно тази книга? Ами, книгата «Изчезналият герой» от поредицата «Героите на Олимп». Книгата е доста увлекателна и има много интересен сюжет. За тези, които обичат Пърси Джаксън или Хари Потър, то това е правилната книга, а също и за почитателите на приключенски книги. Защо тази книга ме накара да я пръща? Ами, всъщност аз си купих тази книга, за да разнообразя малко, защото вече бях чел доста от препоръчителните книги. Когато започнеш да четеш романа, ти се струва, че е скучен, но всъщност като се задълбочиш, става доста интересен. И също другото нещо е, че романът е изпълнен с много случки, затова също никога няма да ви става скучно, като го четете. За какво се разказва в книгата? Ами в книгата се разказва за две момчета и едно момиче, които са приятели. А едно от момчетата на име Джейсън се събужда в един автобус, но без да помни кой е. А в последствие той разбира, че най-добрият му приятел е ниско момче на име Лил, а гаджето му се казва Пайпър. А той всъщност не знае, че има приятели. Когато една странна буря приближава, докато те са в автобуса, две колесници идват и ги отвеждат некъде, а в лагера на чистокръвните. Лагера на чистокръвните е там, където отвеждат Пърси Джаксън, ако сте чели Пърси Джаксън и боговете на Олимп. Когато те влизат там, разбират кои са всъщност, а това вие ще разберете сами. След това ги очакват дълги приключения, изпълнени с екшън и комедия. А враговете им по-ужасни от всякога. Това на снимката Медуза. Ако някой я е виждал, тя е с косата и е направена от змии. И в края на книгата. На мен ми направи впечатление, че в края на всяка поредица от пенталогията има имената на боговете, споменати в книгата. Затова също, ако не разберете какво е някакво чудовище или митично създание, може просто да разгледате последните страници на книгата. И в края се разбира къде е Пърси Джаксън, защото тогава той изчезва и отива на мястото, където Джейсън е бил. Това се споменава във втората поредица, затова ако прочетете първата, е хубаво да прочетете и втората. Синът на Нептун. И книгата е доста поучителна, всъщност не толкова, обаче също може да разберете някои неща. Благодарение тази книга можете да учите много неща за гръко-римската митология, но все пак ви препоръчвам да прочетете старогръцки митове и легенди, защото тя е по-поучителна и интересна. И малко за автора. Ричард Ръсел Риордан, младши е известен като Рик Риордан, е американски писател, добил популярност в поредицата Пърси Джаксън и боговете на Олимп, в която се разказва за 12-годишния Пърси, който открива, че е син на бог Посейдон. Книгите на Риордан са преведени на 42 езика и са продадени в над 30 милиона екземпляра в САЩ. Големият му пробив е Похитителят на мълни, 2005 година. Първият роман от пенталогията Пърси Джаксън, базиран на гръко-римската митология. Други негови романи са, например, от поредицата Хрониките на Кейн, Изпитанията на Аполон, Магнус, Чейс и Боговете на Асгард и, както вече споменах, Героите на Олимп, което е разклонение на Пърси Джаксън и Боговете на Олимп. Това са петте поредици от книгата «Изчезналият герой», «Синът на Нептун», «Знакът на Атина», «Думът на Хадес» и «Кръвта на Олимп». Като аз имам само първите две, мисля да прочета цялата пенталогия, можете да си ги закупите във всички книжарници в моловете. Да, по-скоро във всички книжарници почти ги има. Страниците са около 400-500 и шрифта е горе-долу голям, така че не виждам защо да ви е трудно да я прочетете. Благодаря за вниманието!